Понякога съм Боряна Йорданова, понякога съм капризна принцеса, понякога съм хитра лисица. Аз съм упорита, търсеща и малко меланхолична. Може би около 14 години. Една от детските ми мечти беше да съм световно известна рок дива. Може би едно от последните ми големи вълнения беше на концерта с музите на Максим Ешкенази в зала 1 на НДК. Наставам рано. Не обичам да пътувам с мотор. Изкуството е призвание. Че закъснявам. Никол Кидман. Лелята на Чарли и Законът на джунглата.